Не, в Ягода не, аз съм бил в Павел баня. Аха. Кокери там, като малък съм бил, може би 10 годишен, там спомням, че имаше кокери, ходихме с нашите. И впечатлили са Ядохме много торта, аз тогава. това помня. Самия това ме интересува най-много. Но да. Малко ми бяха страшни, нали, като си малък и като видиш Те тези... сами бяха страшни. Да, и в момента да ги да, видиш, нали... Те, някои са такива огромни каски, нали, смисъл, много голяма маска. Да. Отделно чановете, както казваш, ти целите са и скачаш такива, нали, за да кантят. Само ще ти кажа, че ако ти дойда на гости и ми кажеш, нали, с преспиване, идвам ви на гости, спя у вас, през нощта се събуждам и отивам до тоалетната. Ако ти видя в другата стая, сложена е така на масата, кокерската ти Брат, маска, направо изчезвам. няма да дочакам тоалетната, ще свърша в гащите работата, човек. Просто прибирам. Страшнички са си, много е интересно, но а ти къде си каза, че си видял? Сапарева баня. И как беше там? Ами, събираха се, беше много яко, защото се събираха на различни места. Аз излезнах на разходка сутринта и примерно нагоре към нали, къщите по селото, на една улица се бяха събрали доста кокери с оркестър и се подготвяха и продължих. После обикалям надолу, пак така пред други къщи, други групи и ти всичките се срещнаха по едно време на центъра и оттам направиха, нали, поход през цялото градче. Mm-hmm. И беше много готино. По коя дата горе-долу? 1 януари. на 1 януари. Сутринта, да, като станахме, там с децата всичките отидохме на центъра, примерно към 11 часа нещо такова, и те се вече бяха събрали. Е така, както кажеш ти, и баба, и дядо, младоженец, и булка, такива чудовища, каруци с коне, смисъл, доста неща. С пушки гърмяха такива стари пушки. То си и театрална подготовка си изисква много. Да. Човек, много сериозна. Много сериозна. Но идеята едната е да прогони лошото, да оплаши злите сили и да ги махне. Но кой от тук е гонил злите сили? Така ли? Ники винаги, като имаме ново студио, сега най-новото студио не е прогонил там злите студио. Но винаги, като имаме ново студио, нов клуб, Ники ни прогонва злите сили чрез кадене. Кадене, да. Да. То каденето е със сигурност това, въпреки че най-често виждаме кадене в църквите, по време на литургия, нали, с кандилото, това със сигурност датира много преди появата на християнството. Преди появата в България може преди. Не само по нашите земи, по много земи горенето на смола е било свързано с прогонване на зли сили. Примерно аз като къдя вкъщи, по принцип казва се, че според християнството, нали, в Библията пише, не в Библията не пише, нали, но според така християнската традиция човек трябва редовно да си кади в къщи. Казва се и по 2 пъти на ден има хора, които кадят. Сега това за мен е прекалено много, защото, нали, да не става у вас храм или църква, но аз като кадя, примерно, при нас, в нашето семейство, традиция, ако се натрупа някакво напрежение, вземем да се караме много. Или усещаш нещо, даже ни се случва така с майка ми, поскараме с нещо, окей, дай да накадим, за да излезнат злите сили.